Здравейте, приятели! Сега ще играем 99 нощи в гората. И се надявам този път да намеря много яки неща. Защото на нито едно не съм намирал златен чест. На нито една от игрите ми или легендарен. Това сега ще. Добре. Дано. Сега търсиме в региона някъде кол. Ето, намерихме и първия кол. Чакай да съберем и флауър. Ама не казвай на тати, че снимам, чули? Айде, че тук. Хайде сега. Оп. Събираме дръвце. И хора, забравих да ви кажа, абонирайте се и лайкнете това видео, защото искаме да станем 1000 абонати и това видео най-малко 100 лайка. Разберете ли? Дано да стигнем. Сега да разгледаме. Да видим. Скрап, мрап. Кол тук има ли? Не, има тъпи пари. Айде Лено да ядеш, докато спичката е топла. Чакай, че тук се разправям с моята Леля. Кажи да се абонират. И моля да се абонирате на канала на прекрасното ми племениче. Чухте я, абонирайте се, най-малко 1000 лайка и 10 000 абонати да стигнем. Дано. Дано, ама надали. Не знам, вие решавате. Тук кол. Пак. Горец. Байомат. За първи път го намирам. Скорпион. Аз ги наричам тия скорпиони. Това е скорпион. Да, това си е скорпион. Какво искат? Добре. Днеска овцата се мъчим да намериме. Ако не я намериме, не знам. Чакай, че тук тия скорпиони не ме оставят на мира. Това трябва да ги убия. Скорпионите. Хайде да стигам към лагера. И може скоро да направим някакъв мърч. Някакви дрехи, обаче трябва да се абонирате. Ако искате. Иначе не и не. Чувам нещо. Макс 4. Еленът. Козата! Ела тука. Бе, ей! Да съберем малко цветенца. Я така. Отиваме едната. Колипка гръзна. Нема нищо в тази колипка, бе. Значи как сте кукурузи такива. Кукуруз сте вие. Между другото, абонирайте се за канала на моя приятел Вокче Стетко се казва. Не. Чакайте, сега ще... Само малко ще такова рекординга. Аз не искам да си показвам лицето просто.
Да, че майка ти ще се гледа. Ма тя не ми знае за канала, така че... Ще го намеря лесно по моите имена. Вие... Какво правите? Чакай да ви убия той. Чакай, че бия и с вълк и с култист. Не мога да взема честа, бе. Тогава казах, не мога да взема честа, имам чест до мене. Да видим. Уре! Ай сега. Ей, сега ги бия. Елате. О, мале. Този вълк ме изкари акъла ми. Кафегат. Тъп вълк. Значи, не може човек да си лютне. Какви са гадове, бе. Так му исках да ги похраня, че не ме гонят. Стана техническа грешка и ме изкара извън играта. Ще снимаме на друга игра и сега се връща. И сега ето я втора. Ето я и втората игра. Сега... Celularcini viciosi, los orcalitos. Това е хубаво. Сега Не, аз им лев. Не се папочна тук да ми това. Я да видя. Не. Тихо! Не можеш изчакваш. Чим да си пием. Добре, отивай, айде! Отивай, айде! Ти се казва, че имам работа. Ето, сега да видим какво има. Айде! Tralaledon. Тралаледон! Да видим нещо интересно. Няма да го коментирам. Los chicleteiras. Los chicleteiras. Este petit boom. Не. Айде, искаме такива да... Не тралалело. Не. La grande combinazione. La grande. Qua troppo, beh. Spaghetti toaletti. Spaghetti toaletti. Lucky Block. Lucky. La Supreme combinazione. La Supreme combinazione. Няма ли нещо хубаво, бе? Ще побесния. Айде, бе. Какво е това? Булдак и сирене, не? Ballerino Lololo. Абе, я бе, балерино, бе. Не? Радва се. Сега ще отида в една моя любима игра. Тази игра е Hero Tower. Обаче ще отида в втората част. Че там поне е по-зрял. Ето го. Hero Tower. Не, бе, да не се оферти, бърко. Я се знам да Spider-Man. Чао.
Благодаря ти. Сега ще види по-добре. Какво не нормално. Еса. Ой, се видео. Връщиш, бе. Те, наче. Only time with the doy. Намирам тайните проходи. Оп, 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 оп. Моля. Не, на тука, бе. На тука. И са простивници. Я си правим. Това видео отива на не знам къде. Само малко. Еса. Ще мина това. Оп. Окей. Ей, бавен. Бавно развива се. Нещо. Айде. Оп, нещо май загуби, бе. 5, 4, 3, 2, 1. Ай. Не. Ей. Сега. Вече ги убивам със сигурност. Благодаря. Ти ми помогна. Това е Gold Slap. Да знаете, това мап ви го препоръчвам. Hero Tower. Мале колко е. Мале. Още така се вървя, chill guy. Ето гледа. Конкретно. Оп. Лело? Лело? Не, още снимам на 15 минути съм. Видях ти подвикваш, Лело. Заради теб ще се провали.
Сега, Паднах. диня, искаш ли? Сега ще отида на един друг мап. Този мап не съм го играл никога. И аз сега да видим какво има тук. Фри. Мисля да си избера Наруто. Или не. Я да видим кой е най-добрия. Файде Наруто. Трансформ. Не. Хайде да е трансформ. Явно трябва да се респаума. И това. Трансформ. Ядем. Пъл. Това ще е добре. Хайде, да тръгваме. Пъл. Аз му помогнах на този в момента. Оп. Не. Сега ще види този. Пак трябва да се разпалвам, за да се трансформирам. Може ли? В първия. То ми изглежда добре. Ама не е добре. И това пак. Колко пъти стана само един. Това маше добър. Мисля, че най-добрия е ето този. Не съм свършил. Поне да стане до... Имам 2 минути, докато свърши. Добре, 2 минути. Добре. Игнорирайте какво казах, ще го изрежа от видеото. Да знаете. Пъл. Той е май. Няма да е добре. Не! Той ме помогна. Този ме помогна. Хоп. Аз му помогнах на него. Кой ще ми помогне на мене? Я да видим сега. Аз имам между другото един домашен любимец, казва се Пешо Шарана, ако искате случайно да го видите. Няма да ви го показвам, защото той не иска. Чакай тук да го придърпаме тос. Оп. Сега... Какво става, бе? Отивам да видя тук. Да спинна е това. Няма да видим какво ще ми даде и... 3 win! Unlockнах доста. То ми трябва. Къде? Не този. Ето го. Трансформ. Я да видим Пол Рифт и... Това е забавно. Хора, мисля до тук да е това видео. Абонирайте се, лайкнете и скоро виждане. Чао!